Здравейте! В това видео ще ви покажа как да работите с системата за управление и мониторинг на улично осветление Gridbit SLMS. След успешно влизане в системата Gridbit SLMS, с имейл и парола ще бъдете пренасочени към основния екран на системата, на който виждате всички устройства на картата. Всяка една икона се състои от външен ринг, който показва комуникационното състояние към момента, и вътрешна част, която показва оперативното. След като кликнете с мишката върху устройството, може да видите повече информация. А след като натиснете бутона, ще ви отведе до основния екран за контролера. От меню начало имате възможност да търсите както по име, така и по сериен номер. От командния панел можете да търсите устройство директно като го изберете. Филтър устройства ви дава възможност да филтрирате според параметрите, които са въведени предварително в системата. Меню устройства ви дава информация за всички устройства, въведени в системата. От полето за търсене можете да търсите устройства по име или сериен номер. В края на реда има бутон, който ви дава възможност да видите отново всички детайли за устройството или да промените настройките на дадено устройство, GPS координати, съответно или име. Ако искате да получите повече информация за дадено устройство, кликате върху него и натискате бутон "Покажи повече информация", след което сте редиректнати към страница, на която се визуализира цялата информация за конкретното устройство. В началото може да видите името на устройството, както и информация за комуникационното и оперативното състояние. Тук се вижда и графикът за включване и изключване. От поле модули може да вземете информация за 4 комуникационни модула. Поле активни аларми регистрира всички аларми, които има устройството. Поле метаданни ви дава информация за всички детайли, които са въведени за устройството. Табличен вид ви дава информация отново за 4 комуникационни модула. Схематичния вид може да видите схемата, която е свързана устройството. Графичният вид ви дава информация за това какво се е случвало с устройствата и какви параметри са били отчетени във времето назад или за конкретния ден. Как да въведете GPS координати в системата Gridbit SLMS? От меню устройства избирате устройството, за което желаете да бъдат добавени. В края на реда от меню настройки въвеждате GPS координатите, след което потвърждавате. Така те ще бъдат успешно запазени в системата. Меню настройки на системата дава информация за глобални настройки на системата, настройки на метаданни, настройки на аларми, както и настройки на схема. Глобалните настройки на системата се конфигурират автоматично и от тук могат да бъдат променени графиците за включване и изключване на устройствата. Глобалните метаданни са данни, които служат за информация на устройствата както на глобално ниво, така и на локално. Настройки за аларми. Тук са всички аларми, които са въведени в системата за устройствата. Глобалната схема дава информация за схемата на свързване на устройствата. В меню Аларми може да видите информация за всички аларми, които е регистрирала системата. Те могат да бъдат филтрирани по различен критерий: тип на аларма, степен на критичност и устройство. Също така имате възможност да изберете определен период от време или ден. От меню Справки може да създавате различен вид справка за консумирана енергия, анализ на токове или справка за аларми. Може да изберете конкретно устройство или група от устройства и да зададете определен период от време.